Сега вече снима. А как ще справя? Пак от тук? После да. От старите машини. Костя. Тут ключ само, кога беше го карах тавани, ще го имам мама. Има бензин. Може и ключа да прави проблеми. Няма да видиш вие там запалил, той трябва да изгори бензина. Той е програмиран то с руски мотор. Що ми руски? Значи здрав. 66-та година. Но той го разбира човека. Аз един пачкарах ми продавах преди време. Сега като се занимава, нямам нерви, аз се занимавам с това сега. Година да очисти на всяка всичко и... Той ще го прави. Времето ще го предърпам, няма. Насам. Той е с мотори, с маркет направен за мотор. Като занимаваш на този си мисли. Той има 20 мотора. Ако да прави. Като и хоби. Знаеш, че идем по байра, пък не го цикат на балата. Ема...